Здравейте! В село Чупрене се намира една от малкото напълно съхранени часовникови кули, която е построена през 1899 година като камбанария до близкостоящата църква Свети Никола. През 1926 от четирите страни са поставени часовници, които работят безупречно и до днес и звъна им може да се чуе в цялата околност.